Ти можеш и без глупост, а? Можеш. Сядай си на мястото. Аз съм дежурен. Моля Боже. Дежурен съм. Моля Боже, той пак дежурен. По член 64. Не ти ли омръзна, бе, моето момче? 6 месеца да висиш на дъската дежурен. Бавно ми тече мандата, бе. Така ли? Я ми кажи, не се смей, казах. Кажи ми, има ли отсъстващи, няма ли отсъстващи? Вчера имаше 4. Поради гъста мъгла загубили на къде училището са дръннали в берерията, ги намерим 2 кашона. Чуваш се какво говориш? Припаднали. Не, чуваш се какво говориш? Какво общо има вчера с днеска? Че днеска ще пада мъгла по физика, бе. Така ли? Аз съм включен на 2 пъти. Питам те, в моя час има ли отсъстващи или няма? Днеска няма, не можа да падне мъглата, Не се смей, кажи ми сега, в часа по литература има ли отсъстващи или няма? Днес няма. Това е в самото начало се казва. Днес часа по литература отсъстващи няма. Няма, днеска... Значи отсъстващи няма, цял час ще изпитвам. Че няма ли да каталясате, бе? Не се смей. Смейте се, бе. Смейте се, а? А това, че сме края на срока? Че да не идва сега, ние го чакаем на друга дата, той ще се изтърси. Ти не се обаждай. А това, че сте нацвъкали 2 до 2? Че да не се ги цвъкаме ние. Виж се, говорилна, виж се, ти си първия, виж се. 7 двойки. Че малко ли са, бе? Аз тебе питам, малко ли са? Малко ми. Малко ли? Добре, щом са малко, от тебе почвам. И я някой му подсказа, аз 2 на целия клас. Кой ще подскаже? Всички сме от мъглата, бе. Добре, Тапанчев, тишина казах. Кажи ми, Тапанчев, какво имахте за домашно? Ние имаме домашно и то много хубаво, ама тати го изпи. Моля? Сърфош! То съде нафта, дет не е пило, ма гледам варела с нафтата и той взе са бландика. Тапанчев, питам те, какво готвихте за домашно? После сърми с бял сос.